Здравейте! В днешния урок по нидерландски ще разгледаме някои много често срещани буквени комбинации в езика. Ако живеете в Нидерландия или вече сте чували нидерландска реч, със сигурност сте забелязали, че на нидерландски има звуци, които нямат еквивалент на български език. В днешния урок ще ви представя 6 комбинации от гласни букви, които се срещат изключително често на нидерландски, и ще ви покажа как те се четат. Първата буквена комбинация от две гласни е А и Ю или О и Ю. На български това се чете АО. АО. Примери за думи, които съдържат тази комбинация са ауто, кола, ауто, или заут, сол, заут. Това, което е важно да се отбележи тук, е, че дори да имаме комбинацията О и Ю, отново я четеме като АО. Втората буквена комбинация е от О и Ей. Тя винаги се чете като У на български. Ето и примерите. Худ. Добре, худ. Пише се Хей, О, Ей, Дей, но го четеме като худ. Втори пример. Ху. Как? Ху. Пише се Х-О-Ей, но се чете ху. Следващата комбинация е И и Ей. На български тази комбинация се чете като дълго И. И. Примери. Need означава не. Need. Leave означава мил. Leave. Deep означава дълбок. Deep. Последните три комбинации от гласни букви съм отбелязал с звездичка. Това е така, защото тези комбинации нямат директен еквивалент като произношение на български език. Започваме с първата такава комбинация от Ей и И или И и Ей. На български тази комбинация се произнася като нещо средно между Ай и Ей. Произнася се като Ей. Ей. Можете да видите, че ъгълчетата на устата ми отиват леко настрани. Ей. Ей. Ето и примери. Фейн. Фейн. Добре. Трейн. Трейн. Влак. Зейн. Зейн. Това е глаголът съм. Предпоследната комбинация, която ще ви представя в това видео, е комбинацията от Ю и И. Тя е много специфична и се произнася като АЮ. АЮ. Най-лесно ще я разберете, ако чуете няколко примера. Как казваме къща на нидерландски? Хаус. Хаус. Обърнете внимание, че това не е звука хаус, а е хаус. Хаус. Следващ пример. Градина. Таун. Таун. Отново не четем таун, а четем таун. Таун. Последната необичайна буквена комбинация на нидерландски е комбинацията между Ей и Ю. Най-близкият еквивалент на български е комбинацията от Р малък и У. Отново мисля, че ще стане най-ясно как се произнася тази комбинация с два примера. Първият пример е думичка, която нидерландците много използват, и това е думичката leuk. Leuk. Leuk означава хубаво. Leuk. Leuk. Втория пример, който съм ви подготвил, е думата за нос. Nose. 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 Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, можете да разгледате и пълния курс по нидерландски език на адрес niderlandski.bg.
И също така можете да ме подкрепите, като се абонирате за канала, харесате видеото или оставите коментар под него. Благодаря ви!